Продуктите на Lexman България вече и в Баухаус София. Намирам се в драйв-ин на Баухаус София, където днес позиционирахме продуктите на Lexman. Дренажни канали с няколко размера, различни типови решетки и различни класове на натоварване, както и комплекти от 3 броя канали с подарък от всеки един от видовете. Тук сме разположили пластмасови капаци за собствено изградени шахти на еднофамилни къщи. Също предлагаме два варианта в черен и в сив цвят, различни размери и форми. Удобството на драйв-ин на Баухаус е това, че всеки един може да влезне с автомобила си, да натовари стоката и по най-бързия начин, без да губи време и усилия, да вземе продукта, който му трябва. Тук сме изложили мострени канали, така че самите клиенти по-лесно да се ориентират за продуктите, какво е тяхното приложение и различните типове натоварвания, които те издържат. Търсите качествени продукти, с които искате да отводните двора или градината си, продуктите на Lexman България са нещото, което ви трябва. Продуктите на Lexman България вече налични и в Баухаус София.